днешното видео ще правим 3D фон за терариум. Абонирайте се и подкрепете това видео. Сега ще покажа какво съм си напазарил. Вече сте видяли празния терариум, а защо е празен? Понеже не сте харесали предишното му видео, така че отивайте да го гледате и да го харесате. Това е аквариумен силикон. Той е безцветен. 2 пъти. Второто нещо, това е монтажна пяна, която ще използваме. Понеже платната са доста големи, така че фибрана няма да ви показвам, ще го видите нататък във видеото. Друго, естествено един пистолет за силикона, 2 четки, които ще ни трябват не в това видео, в следващото или последващото. Ще видим как ще стане. Все пак чакам да се абонирате и да оставите лайк. Взел съм това въженце, за да мога да направя различни текстури. Секции, които се падят, има и къде да се оттича водата, така че мисля, че са перфектни за терариума. Също така, това, което мисля да поставя вътре е тази сансевиера, понеже тя обича влага, както и този потос. Последното нещо, сега ще ви покажа някои от растенията, които се опитвам да вкореня, за да сложа в терариума. Но пак напомням, че трябва да се абонирате и да харесате както това видео, така и предишното, понеже доста време ще ми отнеме терариума наистина и доста усилия. Нека сега да ви покажа как ще сглобим това нещо. Ще оставя резниците вътре, съответно после ще правим 3D фон за терариум. Добре, променихме леко ъгъла, за да мога да ви показвам всъщност какво правя. Това са колбичките. Понеже аз съм леко малумен, ще гледаме картинката, за да мога да се ориентирам как да го сглобя. Нека да започваме. И сме готови. Това, което ще направим, поне малко от малко да си направим някакъв план. Даже горе-долу ще си разчертая къде какво ще бъде позиционирано. Това е най-добрият сетъп, който измислих. Сега го ще разчертая ъглите. За момента това, което ще направя е фона. В принцип имам някаква идея в главата. Сега ще разбера реално какво искам да направя. Тук, където са стълбите за терасата, реално след това реших да сложа корак, така че няма да ги ползваме. Почваме да режем и да лепим. Това е горе-долу готовата структура, която ще сглобя. Нека само да ви покажа колко дълбочина има в това нещо. След като го завърша, вече ще видите и крайния резултат. Тук вече слагам ръкавиците и започваме да лепим всичко в терариума. Така изглежда и залепено. И останете до края, защото ви готвя една изненада. Нека да видим. Тук вече съм взел инкамаро. Насладете му се. Уникален Yellow-Belly Hippopite. Но в някое друго видео ще си говорим повече за него. Тук вече го чакаме да излезе от кутията и да огледа новия си дом. Честно казано, изобщо не изглеждаше стресиран, даже доста любопитен. И в някое друго видео вече ще ви го покажа по-обстойно. И само за протокола, малко преди да намеря това уникално бебче, Месец по-рано бях нарисувал това.